Варна е наистина красив град. Разполагаме с огромен потенциал за развитие на туризма, културата и икономиката. През моя мандат като кмет на Варна ще направя градът отново чист, активен и ще върна славата му за най-добро място за живеене. Ще върна чистотата на града и ще въведа стриктен контрол. Ще предложа ясна програма за решаване на проблемите с паркирането. Варненци имат нужда от повече паркови зони и зони за спорт и почивка. Ще ги създам във всеки район на града. Ще въведа прозрачност в управлението на общината. Ще работя за децентрализация на управлението. Районните кметства ще имат по-големи пълномощия. Ние от коалиция Алтернативата на гражданите ще работим за привлекателни условия на потенциалните инвеститори. Защото моят град е моето семейство. Ще го направим за вас. Заедно за Варна. Гласувайте с номер 24 за нашата Варна.